Иван Караджо, виждам, че идва към теб, така че направо продължавайте, след което ние в студиото ще се включим. Така е. Усмихваш се, Иване, защото ти беше нашия човек на Arrival интервюто. Тогава ти пожелах успех. Казах ти какво са казали от съперника, че са поставили малко под напрежение вратата на България в Белфаст. Днеска имаше страшно много работа, особено през първото по време. Сякаш от тебе дойде хъса за обрат. Разкажи ми повече. Надявам се, целият отбор се раздаде на Макс. Окей, създаваха положения. Аз затова съм там. Нали? Имах ден също. Така че спасих каквото можах. След второто по време излезнахме променени. Два гола на точка Неделев. Обърнахме мача. Аз искам друго да кажа. Искам да благодаря тази победа лично за мене. За Ясен Петров и за Георги Шейтан. Имахте нужда сякаш отново да се върнем, да се зарадвате, да пак да се усмихнете, защото след матча с Литва беше тежко. Беше тежко, защото така се тръгна матча. Окей, нали, загубихме, но и дуспата си е дуспа. На всеки случай да изпусне, както в 14-та минута, така и в 90-та. Но продължаваме. Ще работим, има адски много млади момчета, доста талантливи. И се надявам с подкрепата на публиката, защото днес аз поне усетих, аз това ми е първи мач тук, аз днес я усетих подкрепата на публиката. Не съм искам да ви благодаря толкова също. Развълнуван, явно това е някакъв личен момент и за теб. Ми личен е, защото тези двама човека ми се довериха и съм щастлив, че направих всичко възможно да им се отблагодаря. Добре, благодаря ти, оставам да се порадваш. Продължаваме нататъка.